Скандал между работещи момичета на булевард Скобелева майка в Пловдив и органите на реда предизвика негодование в гражданите. Проститутката Таня твърди, че служителят на 5-то районно полицейско управление Таню Аврамов системно бие и тероризира нея и колежките й. Самата Таня веднъж опитала пръчката на полицая, но останалите жрици на любовта системно се връщали насинени от работа. Дигна кола да ме удари в главата. Значи, същевременно оттам се започва някакъв абсолютен тормоз. Над мен и над моите колежки. Някакъв ужас. Където която хванат, почват да я бият, да я тормозят. Младата жена хвърли ръкавицата срещу органите на реда, като заяви, че полицаите от 6-то районно полицейско управление ги рекетират, като им искат пари и ги принуждават да ги обслужват сексуално, без да плащат за това. Акциите ставали след работното време на униформените мъже. Значи, те са си най-безскрупулни. Няма какво да си го крием. Ден и ночи минават и ти взимат парите. Друго, че постоянно си искат секс услуги и така нататък. От край време. Това е с години натлачвано. Не е за 1, 2, 3 пъти. Това е много години. По случая тече проверка. Резултатите ще бъдат оповестени, след като тя приключи, заяви директорът на областната дирекция на полицията, комисар Ангел Рангелов. Тази проверка разпоредена е от прокуратурата, дойде разпореждане. Нека да приключим с проверката и тогава ще ви информираме в пълен обем какво сме констатирали, какво не сме. Нямаме намерение да прикриваме този или онзи. Мисля, че проектът ще бъде достатъчно обективна. Обвиненият в терор от жриците на любовта полицай Таню Аврамов отказа коментар. Той отрече твърденията на проститутките и заяви, че ще говори, когато проверката по случая приключи.